Я покажи пак, покажи танците малко. Покажи колко си изгорел. Дай пак потанцуем още малко. Турски. Забравя се го. Добре, моите турски там си владей. Я го кажа това набързо, какво беше? Бил съм в гората. Това е нататък. Да. One day газ съм бил в гората, съм цепил дърва и съм се набил на един пирон. Мен ме много боло, аз съм много равал. Не.